Вау, ганк на харе, бе, Ники. Тук помагам на този нещастник. Ма толкова зарежи, той долу нема никой. Ева колко ми зазира. Много е... Фарма, бе. Еби си майката. Ооо, отепал ме. Кое те отепало, бе? Виж на колко съм. Ага. Ага, като ми изкара той сега се маха. Яде! Да, забрави, погледни колко съм, бе. Аре. Еби си майката, еби си майката. Аре, бе, капут. Бе, нямам четвърто ниво дори. Честица. Честица. О, я... Това беше яко, брато. Но видя ли как не взема? Твой проблем, ти си го види. Не, идвай да го тепаш. Да не съм богла. Мистер Ни. И аз се направи. Пейчето те падна. Той те път майка ти. Това е единственият човек, който ще отепа. Кой ти каза това? Ти? Едвали. Вчера. Не съм долу да взема кила. Махини ще му правят. Сега идвам, брат. Аз ти да не Не хвана на теб. Киндерата и ще умреш. И сега ще къснем азми. Аз да ме кога. What the fuck, бе? Какво беше чу? Това не беше... Дори като АДЦ ще ни кери игра. Това не беше честно. Момент, че Джинкс. Ти си много се кат пък с Джинкс. Дали? Това да направя, че съпортер на кадърен този ти. Аз? Некадърен. Да. Това те обижиш. Но ми пука. Сега няма ти хелп. Още с едно, че ми трябва. Трябва. Какво? Стан, брато, така. Не! Виждате, ще убие. Трябваше само му. Ще помогне. Благодаря ти. Ще стоя да... Радвам се, че не умря от веги. Това беше ви се нависих в един назира така. Не ме плаши, Силвър. Плаши ме. Фидната вен, дори бронз. Той бронз ли? Аз имам. Ако се не види, аз ходих да ганк нагоре, то ми късна кила. Какво ти го късна негов си? Не е верно. Браво, бе. Бе, бълък. Аз ли бе? Не искам, не. Там как... Аре, идвай да помагаш тук, бе. Да също. Айде, който да не бива мастър и ми писна, бе. Браво, елате, браво. Аре, бе, лудя. Идвам, бе. Луд чемпион. Отепахме. Няма ще преживеем. Бате бегайте, то си го фиднал. Аз нямам мулт. Е, бе, дори аз имам ли? Имам. Аре, скачай ми. Еби си майката, не му играеш. Умри! Ти си уникален. Киндерата скочи. Виж, умря. What the fuck? Сега ще пареш Ник, нали знаеш? Няма да вземеш никой. Палика? Ники, ти си набиш на едно кръвно. Абе не мога, бе, човек! Не виждаш ли, че оня и стои, аз пък нямам лут. Ако имах лут, щях да го убия. На видео не има колко си измъкнал. Бате, еби си майката, нямам лут. Извиня, че не мога играеш. Ростет. Аз тъпия гей вече 2 пъти умрял.
Нямало да умираш от него. Ти не умря. Ти ме ми туйте ми как мушника един път, гледай. Джунгъл не може се да ви гангва, бе, разберете. Да. Има си джунгъл. Малиха, какво ти го говориш точно това? Астамек, моля ти се. Имам игри, където не съм си фармил джунгъл. Те смоки, кой си ми идва човек, фарми си. Ти после защо нямам 6 ниво? Айде кой си на ми? Айде бе човек, аз искам да... Гео. След това се тъпах и залото. Тъпия гей, после ще умираш. Това не го очаквам. И аз не го очаквах да го оцеля, аз си пуснах улта и така на сляпо, бате, не гледай. Абе съм, ела да вземаме драго. Ако ще сме там всички. Защото видях да ти помогне, ама не да знам. Сега ще ела да вземем драко, ме. Сега. Аз не мога да дойда. Не тебе. Аз съм Сашо. Хилпната ме, къде като кулата, бърбо? Ти Да, да. Той юниор. Естебенко, кажи, че аз съм Сашо. И сега ще си, ама... Не си там. Абе! Абе, човек! Паси тъпия му балето от треш. И вика кап. Треш ми харесва. Мен майка ти ми харесва. Че съм се засегнат. Ми засегвай се ги. И аз го обичам. Аз да мога да умреш. Валиката не ще да мъри. Гледай го съседи си там по терата и ти не мога го пипнат. Аз съм бавен като вас, бе. Я влезни в турата. Да скри си на покрива на терата. Да. Айде, бе. Бе, клапта бе човек, абе мани се бе човеке, убий го тоя. Има лут, бе, как ще го убием, ми кажи само. Сега имам и там. Не съм спили го заде. Верно ли? Стани. Абе бери човек, баси Убиха слага. ме! Такъв, еби си майката, нема ти гангва. Ой, тебе че Кой да ти се. те гангва? Пълен обак човек. Ама ти скочи, аз скочих като много, какво искаш? Ама ти го викаше. Умрях аз. Ти умре. Ела сега да. Опа. Сега Един имам. Абе, ми си майката ти Опа, му. блицканга е добър, бе. Защо блицканг е добър? Човек не става. Намри, бе, блиц. Ага. Как ще видим къде ще ръкалне? Киш, Мръсника. брадата с много. Там, нали? А вие как си викате с Феди, Сашо? Ние сме много алесандровци. Имаме Дочев, Бисов и така. Маля, не можах го оцели. Аз ако го ях целю ще Ние има. си казваме фамилията. Твоите как е? Неговият е Паликов, моите е Стаменков, има един Дочев, има и един Бисов. Пазиков Стаменков е бай странните фамилии. Има и Бисов. Не можах да се лудна, се гледах си. Какво се... Здрасти, Майко, Сашо. какво се случва? Няма да го убия. Съм го в финал, само това да ти кажа. Да, сега един тук. Yes! И взе го, браво. Бата щях да умра. От него. И щях да ти го фидна. Верно. Си път не получи. Верно да. Ай, как искам да дойда да отида в кино. Аз не знам какво ми става с клавиатурата, да цъкам, пускам силата човек и тръгвам да цъкам и то не ми бача. Колата ми се спаси на 11 грама. Ще ми се не види нубове. Да дойда ли да ви гърна? Аз не трябва. Не трябва ти, защото като гледам мазире там. И близкът ви дойде. Финал. Почи.
мина. Когато аз минавам тук, защото не искам да умра. Трябва мен да ме зарежда. Пати човек. Извинявай, ма ти си бас тъпия на оба човек. Абе, и ти си тъп. Мале, защо? Не, тая филма, Уи. Даже няма да се става. О, фак. Хайде, скочи ми бе, стърпливец. Ама под Кой кула. ще ти... Моля те. Не! Кой искаше да отседиш? То тук. А той бил. Аде бе, човек! Рипаш на трима, как не... Ей бе си майката, ти рипваш само на един азир. 5-0-0-5 си, извиняй. А то е колко? 5-0-3. 5-0. Аз съм тъпия на оба си. А ти не дойдем ли ганки? Извикаме 10 пъти и ти нищо не направи, сам си скачаше. Ето е венката. А там е и кинда ти азир. Ако не си сляп и ако не си тъп. Ама аз няма да им скълча. И залото липсва. Дадох ти се сту. Щупиха ти тава. Ме толкова ще се спасяш, ще бъде на там. И ще ходиш там. Аре бе, как ще се хвили да ме паркува? Виж готово. Ела да ми хълпаш и да тя. Той чакай да стане ми. Аре хълп. Браво е. Толкова ми го бутат гадно и мазно. Да, бутнаха ти. Че аз си изчакам 20 голд. Сега отивам. Аз само умирам да дисна, защото ти. И 30 на лон. Браво, бе, брат. Мисля, че първо трябва да убиеш брици, след това войне, защото брици не прави игра. Хин дойде. Оп, хелпни ми да. Идвам де! И той му тъпак. Бате ти си тъпак. Ма как да му избегам бе, човек? Ми ти си тъпак. Ми без Бела. флаш. Те дойдех от мен да се фидва, то ние ме смазана ми, да ще ме до майката. Ми да, защото си слабак. Ма от началото ти казвах, ела да го биеме. Бе, не скачай, мани, върни назад, върни. Няма никакъв смисъл. Ще взема да ни убият. Ти бил за итан, какво Аре, човек! То прави ли нещо? Това си гъзане. Убий го де. Нямаш ли ут? Не, убих Блицкранг. Войне и блиц чупат хубаво. Аз имам вот. Не, от 150 фарми виж колко много фарми. I'm thinking. О, излагам. Ти си слагаш. Ма то ме дръпна. Ти си пусна хубавото. Така че ще ти... Леле. А той що ми ще да умре? Де, Дома се живее. мога да си го позволя. Браво, бе. Чакай. Мислих, че е киндер. Може и да бием. Не. Ай, кой ме за... Лека, билзвай танки, не билзвай шивоното апе. Гледай си, Трябва по-добър.
Като се бютнеш танки и им влезем, аз ще мога да ги избия после лесно. Защото те ще се... Чакай, бе! There's a Не reason. са ни набърт. Връща ли бе? Стигнал бе, той изнася 40 секунда. О, добре, че киндър. Аре, давай! An enemy has been slain. Double kill. На губейте Ally познал. has been slain. Шагът ти не е бил майката. Без ти да дадеш. О май гад! Аре, идвай бе, идвай! Късметля. И хит не съм го видвал само аз. Не, моля ти се, не. Моля ти се, ела. Идвам и аз. Това ще ме спаси. Ще го спаси, бе, що не го остави да умре. Защото искам да спечелим играта. Викаш, ако видне още малко. Аз качам и юлото, не ще умре. Не, ръкълни се. Човек, върни се. Абе, И това направи нещо. И това на късна. беше се сила. Мале, Куче, как ти беше фамилията? Там An ally has been Твоята пък още slain. повече не мога. виж я бе. An Абе, браво, бе, been от двойне slain. ще умреш. На Jinx ли искате нещо да кажете? Какво? Аз не. Човек, как ще умреш от двойне? В смисъл, това е... Ма брато, виж как тя ме чакаше в крастите, аз не знаех да... беги оттам. Стой. Че, бе, бързо. Тази е тук, то тук. Откъде ще избягаш? Ей, кажи ми от тук. Тебе. Turret has been Ти destroyed. седиш Ами половин да- час и мислиш, че можеш да запазиш този търс. Абе, дойде да го убием тук. О, Че много ме дразни вече. Критиките ми пристигат. Не бидете дръпани. Браво, много фит на това. Кажи го е. пиц. Да, много фит човек. Мен ме взе с так. А, ти. Дръпна ме, удари ме. Човек дръпна ме, удари ме и след това... Няма, чупите. Ама ще го убием него сега. Много да стига. Нето тука, не искам да го да ни вижда. Вау. Айде. Не ми ги взимай, не ми го взимай. Не си тук копер. Бате, сериозно не го убихте, бе. Ми не можах да го пресна. То първо ще бием. Това? Къде изключи? Аз иди идва. Не знам, но са не измисли. Браво. Де ти е квадрата, айде. Айде, искам. Остави ми, моля те, палика. Длъжник си. Ама аз не я взех. Ето вече е като е това. Не го оставите. Вау. Не знам, ма те умират от барона. Мики. Ще му убежим барона. Какво е? Как Индред. да видиш? Дир. Как ще го надвидиш? Аде. Умираш. А те как му убили? Окей, не мога да играя. Ally has been Мазно. slain. Аре, окей. Да, я го убих.
как. Ма не, че едни минути го убива. Аз го убих. Това. Добре. А хора, оставете ми на мен един кил, бе, бати с късмачите. Я муквай там. А виж ми какъв ми е скоро, 058. Ами ако се билдваш танк, няма да ти е такъв. Нямам път се билдвам. Да се билдвам Катарината. Нищо че не се преди. Да, да, билдвай се, човек, бас слабака си. Няма чакай. О, здрасти. Не, да не се. Честно. Само поставя на магия. Айде, тук, дракона трябва. Чувам де! Елате! Идвам. Не от тук де. Тумам с скаличка. Не мога. Ако трябва ще го оставим дракона. Няма. И аз сега отивам само си там няма. Те вече го убих. Не, беге. Бе, няма никакъв смисъл. Има. Няма как ги убиеме. Аз идвам. Я се идвам. Ти идваш. Какво пътуваш? А, така. Само пазете и ще го убия. Те пазим. Аре, аз качам и ултим. Ела, Сашо, ела. Лика. Вижте къде са, тук в тази. Искам да отнеш Азира. Не мога да лазите тук за... Аре, бе! Брато ми излезе. Стига да оставете един кил. Аз то се опитам да оставам. Леко, Ето е смъкни. честно ви казвам. Аз ви оставям и се молите, вие не искате един минут да дадете. Как да ти го оставя? Кажи, аз ви... Бей, това си е мой фарм. Еби си, майка. Би си, кой си? Ще играем, но слика така. Ма брат, не мога само ти да имаш килове, човек. Геният не са... Не! Сашо! Без... Само да взима килове, човек. Това от тъпото. Пусна. Добре. Връщай. Така, умирай. Мангалка са. Само да има килове. 24-7. Какво да направя, да не съм виновен? Виновен си, че си фиднат. Ми искам да спечеля. Ние пък не искаме. Да го пробвам ли едно в едно той? Не, дей, защото ще умреш. Аре, бе. Бате, той има... Аре, почти- Значи той има... Колко кръв има той? Той... Вау! Ма все пак кацата си взима някой друг кил, какво ми викаш? Аз не Ние? взимам всички такива, Кацата да, нещо ние? взима. Ти имаш 6 кила и 6 Просто- мен. Виж 6 кила, човек. Това са малко. Аз? О! Ти добре, Аре, ти виж си на за колко първи. малко е. Бате, благодаря ти, смокин педерас нещастен. Ти си виновен. Ти си виновен. Защо? Ти си виновен. Кендрата те уби. Ти си виновен. Ти си виновен. I'm wearing Знам, lots че of ти си belts. виновен. Но знам, и това е, че ти си. I'm thinking. Но, Сашо. Сега искаме сега да му убим. Да, за това искаме. Виж сега, Сашо как ще ги убие. Джиджи. Индията няма да го... Няма да вземеш. Забелязах. Много ли ти е смешно? Айде, Феарчо. Да, трябва да ти спаси положението, защото иска. Айде,
стъпваше. Айде, бе, бати! Толкова постави 2 кила. Да, аз Два и ти ги кила направихме. Бате, Фер, дай ние тук ги тролваме да се мятаме на хората. Аз стоим да фармам на топ-лейн. Разкарай се оттам. Ето се реп. Трябва ми фарм, сорта. Искам го. Ти си гей. Бе, ти си гей. Виж се! Не ги пийте, моля ви. An enemy has been slain. Еволата първия кил. Ally has been slain. Не, ти казах, че ще ти го оставя. Я майната ти, аз сам си изкочих. Ама кой ги свали до толкова? О, вау, окей. Let's just say. Said no one. Да, Катарината колко изостава с спане. Паш? Ask me if I'm listening. Ти не ми даваш. А топа си моя, имаш такива мък. Дай ми 7 кила, брато. Аз имам един. Нищо, ти играй съпорта. Какъв съпорт играе той, бе? Не Те ще знам. играе съпорт. Еми, и аз играх с Ашо. Ти си педерас. Ти си педерас. Лисандра, ти бях с едно. Ти си педерас, окей. Ама той ти поне я билдаше танк, Has като танк не я destroyed билда. a turret. Боли ми. Казвам, че ти си по-добър от него. Аз? Мене? Ally has been slain. Бати, как имам повече фарм от тебе, бе? Как имам повече фарм от тебе? Ма, то дойде ми взема фарма. Ма си е мой. Не ме интересува. Мене не интересува. Искам го и аз. Да, защото тук всички сте ми взели нещата от джунглата. Баси гейловете, човек. За фарм е той афер, че ги взима. Аз си взимам миньоните. Еми, ти са милиони, бе. Абе, за барон, бе. On purpose. Бега аз им да фармим, ми искам мес. Къде? Ще го правим ли този барон или няма? Няма. Чакайте, искам още. Ча, ема бе, тъп треш. Не знам, че го правиш. Просто, че не ще мога. Бате, аз си пуска една Ally глада. has been slain. Да му е гадно, има си достатъчно. GG, защото къде да се Сашо на игра.